Чело коте, книжки. Как се хващат малки сиви мишки. Първо правило това е: свий добре уши. На тъга извий гръбнак, на тъга извий гръбнак, както прави там котарак. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. На тъга извий гръбнак, на тъга извий гръбнак, както прави тако котарак. После с кадифени лапи фигура тихо стъпвай. Към мишока, леко се промъквай. Много важно е за скока ти да избереш най-удобния момент, най-удобния момент. Той на мама маца е патент. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Най-удобния момент, най-удобния момент. Той на мама маца е патент. Чело коте, книжки. Как се хващат малки сиви